Ако днес загубиш работата си, имаш ли професия, на която да разчиташ? Този въпрос не си го задаваме често. Точно за това много хора избират професия, която могат да практикуват навсякъде. И ако ти никога не си занимавала с маникюр, с педикюр или пък с нотопластика, това изобщо не е проблем. В базовия ни курс започваме от самото начало, с богата теория, много практика и работа върху реални модели. Важното е след завършване на курса да излезеш уверена, а не просто да си гледала някакви клипчета в интернет. След завършване на курса получаваш и удостоверение. А ако си майка в майчинство, ученик навършил 16 години или студент, може да се възползваш от отстъпка с промокод LEARN15. Базовия ни курс стартира 3 август. Повече информация за курса по маникюр, педикюр и нотопластика може да откриеш в сайта на masterbeautyhub.bg, където ще намериш и останалите ни филиали. И не забрави, може би точно днес е денят, в който ще направиш първата крачка към твоята нова професия.